Здравейте, приятели! Мисля да ви покажа това, което съм направил в един мой свят. В смисъл, реших да се пробвам да убия дракона на Survival. Понаправил съм тук някои неща, но ще компенсирам като ви разкажа. И ще започна да снимам как се развивам и докато не го убия. Виждате, направих си малко къщичка тук. Сървърът го играе от няколко дни. Светът, извинявайте. Посъбрах някои неща. И мисля сега първи епизод да ви покажа само как съм се развил до сега и в по-нататъчните епизоди ще снимам и как се развивам. Как продължавам да се развивам. Ето тук съм направил един капан за животни, който вече е успял да залови една крава. Това са бутони, а това пистени. И след като влезе нещо вътре, то не може да излезе, ето сами виждате. Колкото и бързо да опитвам, не мога да изляза. Не мога да скачам заради слабовете. Кравата също опитва. Ето, не става. Сега ще щупя тук. Така. Имам и други капани. Сега ще ви ги покажа. Така смятам да си набавям храна за отиването ми в Ендер. Тук съм започнал да отглеждам кокошки, за да мога да събирам перата, с които ще си направя стрели. Колко яйца. Ето ги другите капани. Те също са заловили този две прасета. Ще ви покажа как действат. Ето, прасето може спокойно да влезе. Или каквото и да е животно. И след това не може да излезе. Тук съм оставил вратичка, за да мога да излизам аз. Тук се е хванало само едно. Ти имаш ли желание да влизаш в моя капан? Да му помогнем малко. Не бегай, не бегай. Влизай. Влизай вътре. Ето това. Успяхме да го набутаме в капан. Направил съм си портал към Ендър. Намерих замък от Stone Brick, така да е от Nether Brick. Но като се върнах при портала и сега съм забравил на къде беше. Ще го намеря пак. В смисъл, аз го претърсих. Взех важните неща. Ето го. От тук можем да ходим в Недера. Тоест в Ада. И намерих равин, докато идвах насам. Докато копаех, открих и няколко диаманта, с които си направих кирката. И ми остана един. Трябва да намеря още, за да си направя Enchanting Table. Да мога да си енчантвам броните, като отида при дракона. Добре. Ще отидем за малко в Ада, да видим какво става там. Дали ще открием нещо полезно. Или по-добре да започнем да копаем. Ай, ще започнем да копаем. Тук ще започна да правя стълба. Трябваше да имам факли някъде. Ще ми трябват. Ето.
Аз мисля, че когато намерим диаманти, едно от най-важните неща, които трябва да се направим е кирката. Защото с нея трябва да започнем да се развиваме. Смисъл, за да накопаем обсидиан за портал ни трябва кирка, за да накопаем обсидиан за enchanting table пак ни трябва кирка, диамантена. И затова мисля, че диамантената кирка е най-логичното решение, след като намерим диамантите. Ще ми извините за посмърчането, но съм малко болен. Надявам се да оздравея до следващия епизод. И продължаваме. Трябва да следим къде сме. Чух зомбите, между другото. Възможно да има пещера тук някъде. Всъщност ето я. Спайдер. Никъде иде. Няма нищо. Убеден съм, че чух зомби някъде. Ще спра тази вода, защото ми пречи да ходя. Трябва да изкопаем тези. Набравил съм се XP-то. Няма да продължавам да копая надолу. В следващия епизод ще продължим. Мисля това да е за този епизод. Давайте лайкове, абонирайте се и пишете коментари дали ви харесва. Ако имате някакви идеи за убиването на Ендер Дракона, моля ви, давайте ги, защото ще е много трудно. Прибирам се в холма. И добре. Мисля, че е това. Чао за сега от мен. Ще се видим във втори епизод.